Съединението прави силата. 1885 година на смелост. 2025 година на памет. Съединението показва, че българите имат непримирим дух, несломима воля. Съединението прави ли силата? Съединението е силата. Силата да сме единни. Силата да сме обединени. Силата да сме свободни. Със съединението показваме политическа зрялост. Заедно сме България. Заедно сме Европа. Заедно сме света. Да се знае, България е неделима. България е силна. Съединена България, свободна България. Един народ, една съдба. Съединението е бъдеще, бъдещето е в съединение. Заедно сме! Заедно сме по-силни! Заедно сме света. Съединението